внушават чрез събиране. Това е друга тема, разбира се. А сега какво не трябва да се разделя? Не трябва да разделяме децата си. А, ние нека сам се разделя. И ще ви кажа една притча, разбира се, която не съм измислил аз. Говорили за едно дете. Едната вика, аз съм майката, другата вика, аз съм майката. Спорили отиват при естествено. Не може да определи и той, аргументите са много силни, вдига меча и казва, детето го разделям на две, всяка от вас да си вземе своята част. Само истинската майка казала, детето не е мое, нека да го вземе другата. Да, това е една много така позната и поучителна история. Знаете как библейският цар Соломон, известен със своята гледахме нашите родители, нашите синове и сега пък нас не гледат. И така трябва да бъде. Това са
да ги разделят от себе си и да ги пращат по дома. После чувството на уважение, на хуманност към съседа, към хората въобще, трябва да бъде вечно, завинаги. И също не бива... Имаш всичко, за което ти мечтаеш, ала нямаш мен. O colega îi spune felul următor: ia deschide subiectul. Auzi, de acolo. Явно не ești. Ați ascultat o predică preluată din Biserica Adventistă de ziua 7 Noul Grand, în București. A vorbit pentru... Той добави своите размисли да се разделя или кого не бива да разделя или какво не трябва да се разпада. Все въпроси в Денят на совите тази вечер. Oh.
Лиза! Un match du moteur depuis le début de la militar străin a aterizat miercuri dimineață pe aeroportul din Donetsk, potrivit coordonatorului organizației autoapărarea Donbasului. Cei 200 de oameni care aveau asupra lor echipament militar ușor nu vorbesc nici limba rusă, nici ucraineană. I-am auzit vorbind în engleză, a precizat acesta. Mercenarii probabil vor ajuta militarii ucraineni să restabilească ordinea în regiunile estice ale Ucrainei afectate de manifestațiile violente din ultima perioadă. Acestea au fost știrile orei la Galaxy FM. Rămâneți în continuare ascultătorii pe frecvențele noastre.